Здравейте, казвам се Диана Казакова и съм собственик на Диана Aesthetic House, най-новия естетичен център, разположен в центъра на София. В центъра предлагаме не само здраве и красота на лицето и тялото, но и топлина, уют и прекрасно отношение. При нас предлагаме процедура за чиста, здрава, сияйна и хидратирана кожа с хидрафейшъл, радиочастотен лифтинг с форма, последно поколение радиочастотен лифтинг за подмладяване с Morpheus 8, лазерна епилация с диоден лазер Dioleis Hexel. Като тук искам да вмъкна, че очакваме и обявение за златен стандарт в индустрията Gentle Lace Pro. Това е александритен лазер. В центъра се извършва и криолиполиза. Това е алтернатива на липосукция. Имам удоволствието също така да ви представя и Nuera Tight за скулптуриране на лицето и тялото. Diana Aesthetic House е първият център в София, който разполага с него и е сертифициран за работа с него. Предвидила съм в най-скоро време да предлагаме мезотерапия и поставяне на филъри и ботокс, като към екипа ни ще присъединим дерматолог, специалист-дерматолог, който ще работи постоянно в центъра. Тайте изцяло нова процедура с нова технология от радиочастота, която е различна от останалите, защото може да се регулира самата дълбочина на радиочастотата и по този начин много по-персонализирано да действаме при всеки един от клиентите спрямо неговите нужди, съответно изглаждане на кожата, редуциране на целулита и стягане на кожата. Какво да очакват клиентите от процедурата? Това, което може да очакват процедурата, е изключително приятно усещане. Много хора го асоциират с масаж с горещи камъни. Кога е забележим ефект от процедурата? Това е много строго индивидуално, в зависимост от начина на живот на самият клиент, както и от възрастта. При някои хора се вижда ефект още след първата процедура, при други е нужен курс от процедури, за да се види ефекта, който желаят. Колко време трае ефектът от нея и колко често трябва да се прави? Значи, зависимост вече от всеки един индивидуален човек и пациент наш, който ще дойде, се назначава различен курс от процедури. Като всяка една процедура, между всяка една процедура има една средница време траене и вече пак отново е много строго индивидуално от начина на живот, който човек води. Добре е след като се извърши пълния курс от процедури 6, най-така очаквано, че се е препоръчителния курс от процедури, да се прави на 2-3 месеца поддържаща процедура. Какво я прави различно от останалите процедури от този тип? Именно това, че може да действаме много персонализирано към всеки един от нашите пациенти. Как да разбера дали процедурата е подходяща за мен? Тази процедура обхваща доста голям спектър от хора и е подходяща за много от тях. Подходяща е за различни кожи, като противопоказанията са бременност и метални импланти в зоната, която ще обработваме. Болезнена ли е процедурата? Не, процедурата доста често се асоциира като масаж с горещи камъни и повечето от клиентите ни даже и се наслаждават. Има ли нежелани реакции или противопоказания? Единствените нежелани реакции, които се наблюдават най-често, са еритем и лек ток, който обаче очумява в рамките на деня, когато е правена процедурата.